Айде да слизаме, че закъсняваме. Айде. И колко време ще стоим тук? Когато искаш, тогава ще се тръгнем. Какво значи колко време ще седиме тук, в крайна сметка? Ние сме тук за семейна вечеря. И най-накрая можеш да поговориш с братовчет ти. Няма какво да забил човек. Не се изразявай така. Ти виждал ли си го? Престани да говориш така, момиченце. Защо трябва да ти говориш така? Като е възпитана по този начин, как да й говоря? И на ти се. Значи един път сме дошли тук на вечер да се видя с брат ми и семейството му и тя се държи по този начин. Какво ни даваме? Не мога повече. Всеки път се случва това. Един път за Коледа да сме се събрали, мина ми синът им и то това е, защото мъжът ми я възпитава. Вярно, аз работя. Работя и той трябва да се грижи за едно нещо и той и това не прави. Не мога повече. Добре, опитай по мил начин. Не знам защо моята жена така се държи. Много ми е тъпо. Моля те, не ми излизи с тия неща. Аре да тръгваме вече, че много закъсняхме. Не знам защо трябва да се събираме за семейството, като аз половината дори не ги познавам. И братовчет ми, единственото за което говори е Скибиди. Това е най-скучното нещо. Поне да беше готин, ще си говоря с него. It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere you go, take a look at the fine thing. It's glistening once again. Candy canes and silver lays the glow. 80-годишен портиер и представителна сграда. Лука, пусни ме някой на пъба вратата. Пусни ме, шено! Пусни го, бе. Дъжке, предупреждавай, щях да те цапардосам. Защо си тук? Агенция за наеми за няколко дни. Внимавай с еднодневките, помниш пака. Ще се докараш неприятности. Ще чистиш, ще... Не аз. Ти се оправяй. Аз? Бърдам от тук. Татко! Какво да е положението? Изнасяш се днес преди 5. Като принцеса. И на мен не ми харесва. Но Фермин Трухило... Отворете си чантата. Но защо? Казах да отворите. Не, Царския дворец. Следвайте ме. Фермин, помагай! Стефане, намали малко. Искам сметка. Не го чувам. Намали малко, аз нищо не чувам от този телевизор. Спряха и... аз нищо не чувам от този. Не, оговорката отпада. Който разгледа, ясно. Добре, ето, намалям. Още. Добре, айде, няма звук, ето, айде. Ти няма ли да се оправиш, гостите след малко идва, така ли ще ги посрещнеш? Погащи! Застани гола ме виждала. Погащи! Стефане! Идва тука като... Миши, моля те. Моля те се оправи наистина, излагаме се така. Айде, добре. Абе! Абе! Бе! Умирай! Ники? Мамо, кажи. Нали се оправиш за гостите? Да, само да си свърши играта, секунда. Ники, моля те, говорили сме за това. Моля те са не ти като баща ти тук да ми се правиш на интересен. Мамо, моля те, само изчакай малко, аз те питам. Ники, моля ти се, остави го този таблет. Аз те моля. Не мога повече. Само аз ли в тази къща искам да е подредено и красиво. Имаме гости. Никой ли не го разбира? Как е, момчето? Печелиш ли? Миши, какво е това? Загърнах. Сестрата ми писа, че след 5 минути е тук. Кажи ми, че няма това хубаво. Не, кажи ми, че няма това да носиш.
Какво да нося? Костюм? Не мога повече. Обичам го, но просто няма как да се случат тези неща. Той не се съобразява с никого. Как ще мине през главата му, че трябва да си служи халат, като посреща гости? Какво като моя сестра? Какво като моя сестра? Не разбирам! Аз какво трябва да кажа? Как преживявате този кошмар? Brawl Stars. Не, ти си шегуваш с мене. Бързо си обри. Веднага. Стой, плотник, нямаш ли нещо коледно? Няма годно, Коледния няма. повър. Тихо, ще не чуе сестра. Ще не чуе. Коледния повър, който ти подарих. Що се бавя толкова? Не знам. Ето пак скандалите им. Но тя с Янакът не може да поддържа едно семейство. Той ти не можеш. Какво? Я не говоря така на майка си. Какво беше това, Мина? Моля ви, за една вечер да се държим нормално, окей? Стефано, стига ме излагаш. Отивай веднага. Има един червен пловер в гардероба. Аз ще ги посрещна. Никола! Къде си? Идвай, Никола. Идвай бързо. Готов ли си? Здравейте! Здравей, Виктория, Мина, здравейте. Заповядайте. Добре. Топличко. Да. Можете ето там да седнете, вам би трябвало и сега да дойде. Къде сме? Семейство. О, как е? Мира. Добре сме. Стефче, тя се казва Мина. Да, бе, да. Мина. Аз така и викам. Да. Сава, мой човек. Как Стефчо! Стефчо! Много се радвам да те видя. Весела Коледа. Да, сме се виждали. Весела Коледа. Добре, Стефане, искаш ли да им покажеш кухнята? Да. Ти пиеш ли, Сава? Рядко. Ето, трапезата ще им дадем тук целувки, труфели, пуканки си има. Стефане, да ти казах да оправиш. Ейчо, какво по? Така. Виж, бе, целувки. Ето толкова стане. Да почна да крещи. Веднага ги изпрати в хола, докато аз направя нещо. Веднага отивай. Аз да не почвам. Това е много интересно. Ники, какво е това? Какво е това? Скибиди тойлет. Безобразие. Нямам. Момчето ми, виждам, че им показваш музиката. Той наскоро проявява интерес към музика. Смята с това да се занимава. Като порад. Много интересна музика. Да. Айде, Ники, ще ми покажеш на продавчетката ти после. Покажи на продавчетката. Оказа се, че после ще се яде, защото подаръците са по-сладките. Кой се мога за подаръците? Знам. Ето. Та, от кой да почнем? Най-големия или най-малкия? Не знам, Стефчо, ти си прецени. Както го усетиш. Айде, добре. От малките тогава. Ще е много се вълнуват. Те нямат търпение. Виждам ви. Добре. Значи чакайте. Кой е по-малко от вас? Ти на колко вече са? Аз. Добре, синчето ми. Нали на скибиди тойлет? Скибиди, аз не ги знам. Ти ми Виж, първо една монетка. Златна монетка. Но не е само това. Споко. Има и това. Отвори го. Виж какво е? Харесва ли? много. Това знаеш ли какво показва, момчето ми? Има парите, но истинското злато е в знанието, в културата, в приказките.
Там е истинското злато. Аз не разбирам тата защо ми подари тази книга. Аз само Скибиди гледам. Мазда! Има ли го на Скибиди Тойлет? Са, Скибиди Тойлет. Не знам сигурно, не ги разбирам тези неща. Аз честно не го разбирам това поколение. Се говорят Скибиди Тойлет, тик-так, Ако моят баща ми подаряваше такива книги. Може ли да спрете камерата? Може ли да спрете с капаната камера? Ето сега за Мира. Приготвил съм ти на теб нещо. Мина, Стефчо. Аз така и викам, шегувам се. Шоколадче? Да си сладиш, ама и за теб има монетка. Стефчо, тя не яде такива неща. На диета е. Какви са тези диети? Що го мъчите момичето с това? Заради балета. Тя трябва да бъде стрикна към това цялото нещо. Това е мечтата й. Или е твоята мечта? Аз, като отговорна майка, се грижа за детето ми да е във форма. Как може това дете да не иска да бъде балерина? Аз винаги съм искала да бъда балерина. Тя защо не го иска? Благодаря. Благодаря ви за интервюто. Това не е нормално. Защо детето ми не може да е... Майка ми винаги ми държи сметка какво ям. Това е нейната мечта, ако иска тя да стане балерина. Не, че диетата не ми се отразява добре, но това си е нейната мечта. Няма лошо, тък му ми се освои, аз това исках. Аз не съм на 5. Какво е това? Айде нататък, има още подаръци за раздаване. Ето, за събитията, за важните моменти, за романтичните вечери, за всичко. Да бе, знам, Сава, не пиеш често, ама тък му да има поводи, момче. Никога не е късно да се започне. Благодаря ти, Стефчо, много го оценявам. И за вас монетки има. И за вас има монетки. Както тата ни даваш. Ето, да, ето една. Стефчо, много хубав. Благодаря. А кога ще е готов обяда? Много се извинявам за забавянето. Има малко забавяне, но... То се очакваше. Изключително съм разочарована от организацията на Сияна. Как е възможно да има гости, масата да не е сложена, тя да се бави по 30 минути? Това е просто изключително, как да кажа, безотговорно. Няма значение, кажи си. Ами той и сега ще е готов, много съжалявам. Сиянче! Запоял подарък. Ето и шоколадче съм ти взел. Ето, имаш тук. Виж го. Виж, благодаря ти. За нищо, надявам се да ти хареса. Чудил съм се, какво може жената, какво обича да прави. Не знам, надявам се да ти хареса. Стефане, ти сериозен ли си? Перилен препарат! Перилен препарат! От 20 години сме женени! Добре, какво му е на препарата? Не разбирам. И миналата година не беше доволна с прахосмокачката, по-миналата не беше доволна с тигана. Аз не разбирам! Какво може повече една жена да иска? Стефан е много странен човек. Не разбира жените, както и мъжете. И ми подари алкохол, както му казах, че не пия. Виждам как Стефчо се старае да даде на всички подаръци, както ние не сме имали на Коледа. Пък това, сега да прави сцени и тази Сияна, за това, че е дал препарата ми, вижда се, че тя не чисти, той трябва. Това е... Айде сега. Ела да поговорим за малко. Нормален ли си, бе, човек? Как ще ми подаряваш препарат? Добре, какъв е проблемът? Какво искаш? Какво повече може да иска една жена? Ти ще... Кажи ми, че това го казваш сериозно в момента. Какво повече? От 20 години сме жени. Ти не знаеш аз какво? Не хвърляй нещата. Излагаш ме пред цялата рода. Спрете веднага камера! Спрете камерата! Аз не мога да разбера мъжете как мислят. Искам да ми кажете вие, мъжете колко глупави са от 1 до 10. Аз ще кажа 1500. Как ще подари препарат за Коледа? Аз да не съм услуга. Не знае ли? Женени сме. Аз просто не разбирам
и ми писна. Той просто наистина явно е глупав по природа. Не мога повече. Добре, Сияна, ти виждаш, че Стефчо супер много се е постарал за тези подаръци и ти му вдигаш скандал. Това не мислиш ли, че е малко нагло? Моля, нагло. Нагло, да. Аз не съм наглата в ситуацията. Ма ти виждаш, че той се е постарал и му вдигаш скандали, че... Какво се е постарал? Постарал се! А ти каква работа имаш тук в нашите взаимоотношения? Аз съм му сестра и искам да се погрижа той да се чувства добре, а ти не се грижи за това! Каква жена си? Деца, моля ви излезте. Каква жена? Моля ви, тя има някакви психични отклонения. Не, да ми говориш по този начин, да? Може да имаш психически проблеми? Аз ли имам психически проблеми? Ти си тази, като прави скандалите постоянно. Ти пред децата крещиш неадекватна ли си? Каква си? Аз ли съм неадекватна? Ти па що не направиш нещо по въпросите? Колко имаш в Brawl Stars? Това е брат ми. Аз искам да се погрижа за него, защото явно ти не можеш. Аз не мога, ти твоята дъщеря да се грижиш ли си за нея? Имам психични проблеми. Ами да, като се държиш толкова неадекватно, как ще крещиш така пред децата? Аз ли крещя? Ти до сега в другата стая какво прави с брат ми, а? Не ми Крещяхте дръж си. сметка аз какво правя с него. Той ми е мъж и Ти мога си да се неблагодарница. Това си ти. Неблагодарна, защото имаш си мъж, който се старае да ти подари нещо. Какво се е старал? От левчето е взел един препарат. Майко, поне какъв се мъж. обичате. Той те обича и ти не го обичаш. Добре, ти нямаш ли си мъж, за когото да се грижиш, или той е твърде заед? Или ти си твърде заета? Кога ти си пък вкъщи, а? Как ти ще ми държи сметка за моето семейство? Как въобще смееш в моята къща да ми повдигаш тон? В твоята къща, където въобще не си се постарала една маса да сложиш, да ни нахраниш. А ти откъде знаеш какви проблеми имам аз? Защо въобще? Какво говориш? Разбираш, може да си ходиш просто. Да си ходя? Да, ходи си. Какво ще си ходя? Ще ме изгониш ли сега? Ами да, аз мога да те изгоня, защото това е моята къща. Ти нямаш право нищо да Това е казваш. къщата на брат ми. Ти какво си дала? Какво си заложила в тая къща? А ти, като си навсякъде, но не и тук при децата ти. А? Какво? Въобще не ги намесвай. Защо да не ги намесим като дъщеря, как не мисля, че е чувал, обичам те някога през живота й? Ти пък какво знаеш за майка, като ти дори не си имала такава? Ти нямаш ли Brawl Stars? Не. Какво? Нямаш Brawl Stars? Ами да. Ти имаш Инстаграм. Не. А TikTok? Не. А Snapchat? Не. Добре, тогава какво имаш? Имам живот. Skibidi toilet, skibidi skibidi toilet, skibidi toilet, skibidi skibidi toilet, skibidi toilet, skibidi skibidi toilet. Какво се случи тук? Как какво се случва? Тъпата ти сестра не знае кога да се затваря Не, моля те, устата. моля те, Къщата ти за жена ли? Миш, Вики. Моля! Хора. Ти на нейната страна ли си? Сериозно? Не. Ами много ясно, че на моята аз съм Как ще твоята... Хубаво. Не искаме да има семейна вечеря, не искаме Коледа. Няма да има Коледа, няма как. Престани вече. Само преиграваш. Престани! Върни на бата! Върни на бата!